Функцията Future Value изчислява каква е бъдещата стойност по зададен лихвен процент, брой периоди и стойност за анюитетно плащане като задължителни аргументи и сегашна стойност и type незадължително. В Excel стойностите за Future Value и Present Value са винаги с различни знаци, когато ги използваме при PV, EV и Rate и анюитетната вноска PMT е 0.